И на ангела на Филаделфийската църква напиши, той казва, светият истинният, оня, който има ключа Давидов, който отваря никой, не ще затвори, затваря никой, не ще отвори. Знаят твоите дела, ето дадох ти врата отворени и никой не може да ги затвори. Ти имаш малка сила и затова и запази словото ми и се не отрече от името ми. Ето ще дам от сатанинското сборище ония, които казват за себе, че си са юдей, а не са, но лъжат. Ето ще ги направя да дойдат и да се поклонят пред нозете ти и да познаят, че аз те обикнах. Понеже ти запази словото на търпението ми, и аз ще те запазя от часа на изкушението, който има да дойде върху цялата вселена, за да изкуси живеещите на земята. Ето и да скоро дръж, то имаш, за да не вземе никой венеца ти. Онога, който побеждава, ще направя стълб в храма на моя Бог. И той няма вече да излезе вън. И ще напиша върху него името на моя Бог и името на града на моя Бог, на новия Йерусалим, който слиза от небето, от моя Бог и моето ново име. Който има ухо, нека чуе, що Духът говори на църквите. Амин. Може да седнете. Това е единствената църква в Мала Азия, към която Господ не отправя никакъв упрек. И може би знаете, че и в България, и на много места се стараят евангелски църкви да си слагат това име, Филаделфия. Ама дали е така в техните църкви, без укор, без бележка? Какво казва Святия Дух на Филаделфийската църква? Ще отворя врати пред тебе за благовестие и никой не може да ги затвори. Ако Господ отвори врати пред нас за благовестие, няма кой да ги затвори. Може да се опитват много и шпиони, и доносници, и не знам какви си, и няма да стане. Защото Бог е казал. Щом Бог каже, не може. Отварят се врати за благовестие и всичко се подрежда според Божия план, защото Той командва. Но и има условия. Докато в сърди казва, не намерих делата ти съвършени, тук казва, знаят твоите добри дела. Значи това, което вършат Филаделфия, е било угодно на Бога. Ние знаем, че по дела не се спасяваме, но до всички църкви Господ набляга на делата. Знаят твоите дела, не ги намерих съвършен. Знаят твоите дела, имаш име, че си жив, но си мъртъв. Господ знае какво прави всяка църква, с какво се занимава. И не знае и винаги е знаел. За съжаление, някои водачи на църквите това не го знаят. И си мислят, че могат да правят какво си искат, и Господ те обръща внимание. Но аз съм свидетел, казва ви, на няколко души, на трима бивши пастири, които преди да си заминат, плачеха като деца и викаха, нема да мога да влеза в небесното царство. Защо? Дали вярва? Защото е вярващ. Вярва ли? Но кому е служил? Затова е важно не само в кого вярваме, но и кому служим. Ако вярваме в Исуса, служим на Антихриста, каква полза? А оня, който побеждава към всички тия седем църкви, Господ казва,
какво ще го направи. На Филаделфийската църква ще го направи такъв стълб в Божия храм. И никой няма да може да го помърдне от Божия храм. Тук разбирава, че става дума и за небесния храм и той ще бъде в небето и никой няма да може на оне, който побеждава. Какво побеждава? Първо себе си. Първо себе си да се научи да търпи. Защото си търпял. Ето, дадох ти врата отворени, никой не може да затвори. Ти имаш малка сила и запази Словото ми и не се отрече от името. Понеже си ти запази Словото на търпението ми и аз ще те запазя от часа на изкушението, което има да дойде върху цялата вселена. Ние се молим за това Господа ни опази от това, което има да дойде върху цялата вселена, обаче тук има едно условие. Търпение. Търпение. Търпение, когато ни хулят, търпение, когато ни обвиняват, търпение, ако искаме да бъдем опазени от все, що има. Да си оставим ръцете на Бога, Той да действа. Разбира се, в крайна сметка и Филаделфийската църква също е била пометена от исляма, защото и там сигурно вече след като Бог ги е предупредил, може би са отклонили. Къде ще бъде стълб този, който побежда и който стои? В новия Йерусалим, който слиза от небето, от моя Бог и от моето ново име. Ние вярваме, че някъде в небето има изграден нов Йерусалим, който ще дойде на земята. Тази са дадени размерите му и в този Йерусалим Исус ще царува 1000 години. Ние ще стигнем до 20 глава, тогава ще говорим и за това нов Йерусалим. Това е, ако има някой нещо да каже за Филаделфийската църква. Допълнително или имате въпроси и да се молиме, има хора, които са с проблеми, сега за съжаление. Трябва да ви кажа, че току-що ми съобщи сестра Розалия, един брат Роберт, който преди 4-5 години Бог го изцери от цироза на черния дроб, днеска е починал. Преди може би 1-2 години той се отклони от вярата, върнал се отново към алкохола. Е това, което ми прави впечатление за много хора, които получават много сериозни изцеления. От раци, от тумори, след 5-10 години се връщат в греха, забравили, че не може да си играем с огъня и затова ония, които са изцелени като този от 38 години парализирания. Исус му каза, иди си и не се грешавай вече, за да те сполети нещо по-лошо. Какво е това по-лошо? Това, което сполетя Роберт. И такива хора, аз сега пиша една книга там Отклонението и сега трябва да влезне и Роберт в тая книга. Защото има около 20 души, които е така, след 10 години се връща в греха, умира. След 5 години заминава. След 1 година, след 2 години, едни след други. А тия, които стоят до край и пазят делата си чисти и са редовни църквите, са живи и здрави и десни. Кажи, брат.
тук в тази църква има две неща, които не са ми ясни. Почвам от по-важното. Там пише, ще дойде нещо да изпита цялата вселена. Това еднократно ли е или периодически? О, няма да е еднократно, това ще бъде по времето на големата скърб. Ще има едно след друго изпитане. И той ще опази тия, които са опазили Словото, да търпят, да не се отклоняват, защото ще има натиск върху християните. Нали, откажи се от това, промени това, промени онова. Е, тия промени сега, които фърли за братката, няма нужда от нея. Махни еди какво си, няма нужда от него. Остави дарбите, едно по едно. Обаче, ако ти търпиш и държиш на Словото, както е, точно и чисто, дори казвал съм и там едно откровение на един брат от Етрополе. Теб имам това добре, в това забележка, а на пастира. А ти ще влезеш в небесното царство, ако опазиш църквата в чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. Ако не опазиш църквата, няма да влезеш в небесното царство. Не е лесно те хората се бутат да станат пастири, защото си мислят там е дебелата сянка и ти я проповядваш си и взимаш ти заплатата и айде. Обаче, така че не еднократно, един път ще дойде изкушение. Трябва да устояваме на всички изкушения. Точно. Това е пристъпка. Това е един въпрос. Другия. Това е, значи всъщност, ако се придържам към условието, към това, което каза към ти условия, Господ ще ме опази. И аз затова съм Господ пази, дай ми сили да не загрешавам. Така. И другото е за ключа Давидов. Давало се некои път и на мен, и не знам, ключ, виждан ключ. Тук пише ключа Давидов имам, който отваря и затваря. Това в началото на Еми, Господ Исус каза на апостол Петър, ето ще ти дам ключовете на небесното царство. И сега тук има война вече между протестанти и католици. Откъде на къде апостол Петър ще има ключовете на небесното царство? Ами няма откъде на къде Исус казва, че му даде на Петър. Не на Иван, не на Драгана, на Петър. Какво ще стане? Ще стане това, че Бог ще му даде сила да отваря небесното царство за някой грешник, да му говори за вярата, да го благославя, нали? И му дава такава дарба да се грижи за тия хора. Верно е, че ако Исус каже, крайна сметка ще влезне. Но до голяма степен, ето и на Филаделфия ще й даде този ключ, за да може да се отвори небесното царство и да могат тия хора да влезнат в това царство. Дали да могат в Филаделфия, сигурно много хора са намерили спасение на душите си. И точно за това, дали няма никакъв упрек срещу тая църква. И тая Той ключ може да го даде на нас. Хора, които идват тук да спасяват. Може да го даде този ключ там на Бачо Кирил или на друго место. Ама то зависи. От какво зависи? Ами от това, че търпиш, от това, че държиш истината, от това, че не се отклоняваш. Защото он, който се отклонява, Господ ще му вземе ключ. Така че е възможно, когато виждаш такъв ключ, че за този човек, за който се молиме, Господ му отваря вратата за небесното царство, но при условие, че се покая. Ако се покая, ако изпълни Божите условия. А за друг може да каже, като има такива примери, нарича ключа, вратата е затворена. Ние се молиме, но виждаме затворена врата и катинар. Нали сте имали такъв случай? Катинар, затворен. Край. Молиме се, защо Господи? Похулил Святия Дух. Край. Похулил Святия Дух. Не може. Колко и да викам. Ами добре, да се молиме.
Казвайте, ако имате някакви свидетели. Моля. Искам да се молим за... Ела по-доса. За здраве да се молим и също така за работа, защото аз изкарах един курс за това, че миналата година. Сега ми предстои, смисъл работих по специалността на малко и сега търси работа, но всеки ще звънне, ми ще звънне. И така нека Господи ме отвори сърцата и... Ами добре, обаче... И, което е, също ми предстои сега март месец, че изкарам един курс за масажист, защото това е една хубава и скъпо платена професия, аз го умея. Имам дарбата, но ми трябва да изискат ми документ, нали, където си в хотели, насам, натам и по морето и си изискват. И така. Обаче там има едно изкушение, опасно изкушение. Ами и опасно, обаче е хубаво заплатено аз. Искам като работя да работя за... Това е хубаво заплатено, обаче ако тия хора, които ги масажираш, ги натоварваш, а и себе си натовариш, после няма ти стигнат парите за лекарство. Не, аз не натоварвам никой. Да? Аз знам как да си гледам здравето, по принцип. Тук става въпрос за духовно момче, не физически. Да, има духовни неща, има духовни... Значи сега аз по принцип, аз си преценявам какво да работя. Спрямо, който е... Разбира се, че ти си преценяваш, но ние сме длъжни да те предупредим. Да, точно. Защото утре ще отговаряме за кръвта ти и ние ти казваме. Можеш да бъдеш масажист, но ако използваш източните практики, окултни, направо завинава зада. Не, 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 не. Такива практики, с свещи, с те подобни знамки. Добре. Свещите не ти пречат, Люче. Пречат ти вярването в това, което ще правиш. Ами аз ти кога... Значи в Библията пише, че ако имаме съмнения, по-хубаво да не вярваме. Или вярваш, или не вярваш, това е. Тъй, Господ, аз нямам съмнение. Ама е важно в какво вярваш, бе. Еми на Господа, в Исус Христос. Е, в Господ вярваме, ама ако вършиме окултни практики и вярваме в духове и в извънземни и не се съмняваме, къде отиваме? Макар че всеки ден всеки от нас допуска по една грешка или две. И силата на технологията, ако вярваме... Чакай, не, не. Конкретно искам да те питам. Ако пресура, говоря ти да нещо тази дума? Ако пресура? Не. Не? Ако пунктура. Това има предвид петери бракове. Ако пресура, това е масажиране на точно определени точки, покажено тяло. Как да не му говориш? Китайските. В масажа тия неща се учат. Аз да го питам, знае ли какво значи ако пресура? Има това е източното учение. Това се вече мое мнение, това всеки се отговаря. Обаче ако го ползваш, ако пресура, отиваш, падаш. Ама нека ти каже брат Петър, един негов колега, как от една акупунктура си замина. Отиде, умря. А и ти мога да пострадаш, ако го правиш. Значи аз тук не говоря за пострадане, просто... Да експериментирам. Аз имах, мисля, имах един началник, който си навех на крака, стъпи на един бордюр на крил. И отиде на масажи в Люлин при някаква фирма, там китайци. И те започнаха да го масажират. И аз му казвам, не дей да ходиш там, и аз съм си изкочвал кръка. Направи му там един масаж, направи му нещо компрес, не ходи там бе човек. А, много добре ми стават тия китайци, почнаха и да ми слагат игли по гърба. Така. Не, не, не говорим за такива масажи. Да, не, те са почнали първо с масажи и после иглите. Запознат съм и знам, много съм видял от живота, видял съм малко, видял съм и много лоши неща. Видял и без малко щеха да ме отрепат, защото баща ми работеше в Визве. Всеки знае от вас Визве какво е. И съм отвличан и самия. И когато стана това, дойде един стар човек. Това се случи на Бонсови поляни в Горна Баня. Там в една къща един човек дойде и просто не мога да повярвам този възрастен човек като Брат Делев. Той ги повали всичките на земята. А знаете ли какви момчета мене ме отвлякоха? По-здрави от мене. И тогава вече повярвам наистина в Господ, защото го има и нямам никакви съмнения. Просто и знам, че това, което искам да постигна... Ами добре, ще се молим за тебе за работа, обаче, и сега.
Оправи си личната карта. Оправи си, си вземи съдет, такова свидетелство за съдимост. Ти само се оплакаш, нямам свидетелство, нямам лична карта. От една година се разправяш тази лична карта. Имаш лична карта, но... Това е? Скъсана нещо? Не, пухната е малко. Пухната и не му я признава. Тя се сменя? Ами сменя се. Колко струва една? 32 лева. А? 32 лева. 32 лева. 36. Не, защото на някои места няма проблеми, на другите ми правят проблеми. Аз... 36 е за 3 дена. Отиваш, сменяваш си я, защото щом не ти признават личната карта, как ще почнеш работа? Ние да се молим днеска и нощеска, където и да отидеш, охо, так, с карта не ваша. Еми, на някои места се признавали сега. Значи на някои места може и да си намериш работа. Да. По същия начин, дали? Добре, хайде да се помолиме сега. И за Владо ще се молиме. Да, кажи. Първо да се поздравят на Златен Николай. И искам да благодаря много на част от ръководството на църквата. Това ме е много специално да благодаря, защото с тяхната помощ аз в момента работя. С тяхната помощ. И с помощта на някои от нашите братя и сестри, които са да се съчастни. Да се искам много специално да благодаря. И да се помоля Господа да ни помага на всичките, всичките да имаме работа, да живеем нормално, защото много трудно вече сега се стават нещата, толкова се си по-колко, което аз просто ви тежи за тия хора. Искам да, да просто да. Ето тук да ти праща това. Благодаря. Чакай да вземе от това. Сергам Платов, Васка се обади, това е ми пише и запитим. Ти ти вярваш в Бога, и Бога прави Господи, посочи ми подходящото за мен работа. И Бог може да даде най-добър. А не това, което ти решиш, защото може някога то да е дал Бога повече. И да ти повлияе на Бога. Или като го твърчиш, аз имам такава така си. Божият поводител, който е по-силно от всяко друго. Не, не, няма да се спомня. Ще видим. Позори съм, че ще поставя за едно честно, като се беше за работа и майка. И той е като трябва да се замоли това. Не, си Иван Пластов, Николай. Той е към офис. Работи сега в химиотерапия, много е зле. Се сърсе и запознава с Иван Маска, за това се обади. Маска, Маска, Маска. Мене е взема виж на на дъщеря и съпруг, да, на това е момиче, дето е Гърция, но никой е казал не. Сигурно вярвам. Вярвам, че се дали ме се послали на екрана, не става да дадам. Се проговори сега има работа. И да ни защити от локалите нападения. Дори в молитва се опитва. Паднеш леко на това ли човек? И ако не е това, че внушава нещо да прави друго. Спал ли? Спах, но изтръпна с дясната ръка. Изтръпна ми ръката цял вечер. Обслужда се с сърце. Цял ден ти изтръпна ръка. Да, си ли? Обслужда, обслужда. Извързала си, да. Ви добре, да се молиме. И за Владко се молиме. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти, че имаме тая възможност, ние малките, немощни човеци, да идваме при Творец и Господаря на Вселената, чрез името и достоинството на Господ Исус Христос. Молим и Те, Господи, за Стилиан, да го благословиш, да го повилваш, ето той желая да работи като масажист, да го пази. Защото знаем, че там се промъкват New Age и предлагат източни практики и така зарибяват и съсипват душите на хората. Ние те молиме, Господи, да го опазиш от тия врагове на църквата. Смили се, Господи, и за Николай, бъди с него. Помагай му, той започна работа, молим и ти за Стилян да си намери работа. Сили му дай да си извади лична карта,
да започне работа, да си изкарва прехраната и да не ходят невили ни драги, но да си намерят и квартири, да живеят един нормален живот. Господи, помилвай ги, благослови ги, има и други, и Кирил, и трети, като тях и четвърти, такива в България, които мизеруват, ние те молим да промислиш и нашите управници да промислят да, за устройването на тия млади хора и на работа и така да могат да бъдат полезни за себе си и за обществото, в което живеят. Молим ти за този човек Иван, който е в окаяно състояние, съпруга на Нина, зете на бившия зет на сестра Васка, смили се над него, Господи, това, което е невъзможно за човеците, е възможно за Тебе. А аз съм свидетел на изцелени от рак хора, които лекарите им даваха 4-5 дни, а те живяха по 10 и повече години и се препънаха след това, като не прославиха името Ти. Молим и те утеши сестра Ана, днеска е починал Роберт. Господи, ето го резултата от това. Ти извърши чудо с него и цели го от цироза на черния дроб. И той 5-6 години беше здрав, но се е върнал към алкохола и резултата е това. Молим и те утеши майка му, тя е съсипана сега. Смили се, Господи, и дай мъдрост на уния, които получават изцеление, получават благословение и после напускат църквите, да знаят, че тия, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Молим те за Иво, сина на сестра Цецка, освободи го от алкохола, защото този алкохол ще е увреди или бъбреци, или черен дроб. Ние те молим да го вразумиш и да дадеш сили да се освободи от алкохола. Благослови сестра Цветелина, благодарим ти, че тази нощ е спала нормално. Благослови, Господи, и майка й, която също много страда с болки в колената. Валентина, смили се за нея, помилвай я, Господи. Молим ти за този управител, който продава развалени храни, да се извести и да се опомни. Господи, а и тия, които минават по магазините, проверяващи да не се подкупват, да не се продават за пари, защото тия пари ще им излезат после на главите им, ако тия заведения тровят народа. Смили се за нас, благослови ни, моля ти за брат Тодор, изцери го от настинката, изцери го, дай му съвършено здраве. Молим те, Господи, за тая сестричка, дъщерята, как се казва? Доротея, която има проблеми в училище. Господи, смили се за нея и защити я. Знаем и други вярващи момичета, които останалите деца са ги понижавали, подигравали, но те са издържали и след това сме видяли сетината и на едните и на другите. Затова те молим да й дадеш власт и сила да устои. Моля те, запиши името Доротея на небето и прати ангелите си да я пазат, да й помагат. Благослови сестра й, благослови баща и майка й, благослови целият дом. Молим те за сестра Теменушка и нейните деца. Господи, милост за Емилия и за Кристина, развържи ги, освободи ги от тия нечестиви духове, които ги измъчват. Мир дай в дома им, благослови и баща им Николай. Господи, молим те за сестра Станка и нейните проблеми и нейния дом, за брат Христо, за брат Панчо, за брат Динчо и неговия дом. Молим те за брат Иван и неговия дом, за Георги, опази го, Господи, от
хазарта, милуй си за Кирил, на Владо, брат му, отпази ги от хазарта, развържи ги, пусти ги на свобода. Господи, молим те за брат Димитър, за баща му, майка му, роднините му. Сега те молиме, Господи, за нашия брат Кирил. Каквото ти е съгрешил, съзгуби, истин, дела, поведение, от малко мълченце до днес, пораси го с Твоята кръв Исуса Христе, Сини Божи, и прости, прехвети му неправдата и беззаконията му. Молим те, Господи, развърши го, освободи го и пусти го на свобода. Освободи го от този честив дух, който ги измъчва. Освободи го да млъкне Той, който го лъжи. Моля те, Господи, Ти му говори, Души Святи, смили се за Него и помилвай го. Освободи го от изкушенията на този свят, от съблазните на този свят. Защити го, Господи. И сега, като се съединяваме с тялото Христово, църквата и Святия Божий Дух, заповядваме ви всички болести, зли, нечисти духове, напуснете тялото на Владимир. Вън, отивайте там, където Бог е определил място за мен, ви с дух на сила, любов, себеконтрол. Враже лукави, освободи духа на Владо. В името на Исус, освободи душата му. Напусни тялото му. В името на Исус напускай и отиви там, където Бог ти е определил място. Господи, благослови и помилвай него, баща му Кирил, майка му Елена, брат му Кирил. Благослови целият този дом. Господи, благослови и помилвай ги, слава да бъде лицето ти. В своите ръце оставяме Владимир. Пази го и помагай му, Господи, и слава тебе. Благодарим ти, Господи. Молим ти сега за нашия народ. Води този народ към покаяние. Ето има откровение, че ще има наказание през тази година. И ние те молим да опази всички твои люди. Молим те, каквито и разрушения и бедствия да има, молим те да няма жертви, Господи. Молим те за всички наши сънародници по целия свят, които работят навън. Пази ги, помагай, Господи, пази ги от изкушенията, пази ги от всяко зло, да се приберат живи и здрави по домовете. Господи, смили си за нас грешните и помилвай ни, благослови църквите в България. Моля ти, дай покаяние на информаторите, на предателите по църквите, да се свестят, да се опомнят, защото ти не искаш да загинат, и дай време да се покаят. Молим ти за сестра Васка и брат Йордан, укрепи ги в старините им. Молим ти, промисли, Господи, и за Ради, и за Иванка, която е на количка. Промисли, Господи, и за отопление на Болина Ливада, да не се съпротивлява Ване и други. Но да промисли да се намери правилното решение и салона да бъде отоплен, за да не мръзнат Твоите деца. Благослови ни, молим ти за всяка тайна молитва, за явна молитва над моите брати и сестри тук на това място. Господи, молим те и за дарбите на Ясен, на брат Христо. Молим те и за Ясен в Бургас, за двете му дъщери. Господи, възпри ги да не извършат безумие и да погубят душите. Господи, благослови тия, които отсъстват, за Поли, майки и сри майки на Поли, болно от грип, много дълго време се проточи това заболяване, може би и от бронхопневмония, не знаем, и ти знаеш, укрепи здравето й. Господи, помилвай ни. Сине Давидо, смили се за нас.
Милост Господи за всички Твои люди. Господи и тие, които идваха между нас, но вече не идват. Там, където се намери ги Теодора, Павел, Норчето, други, които идваха между нас, Господи, молиме Те, там, където са, ако са намерили по-добро място, по-добра църква, там ги благослови и помилвай. Слава да бъде името Ти. Молиме Те за Антоанет в Германия, пази го и помагай му. Молиме Те за Васил и цари го от подаграта, Господи. Слава да бъде името Ти. Молиме Те за брат Джорджи във Варна. Молиме Те и за Ваня, която е катастрофирала майка и се обадила да не се молим за нея, но ние ще нарушим това желание на майката и предпочитаме Ти да я защитиш по милост, да не попадне в затвора след тая катастрофа, защото майки не разбира какво говори. Молим Те, Господи, за сестра Калинка в Балчик, за мъжа Йосиф, укрепи го, възстанови го, освободи го. Молим Те и за тия жени там, които са ходили при нея и се е учили да не се почита Света Богородица, да не се почитат светиите, доведи ги до покаяние, защото са се възгордяли и не знаят какво говорят. А на нея дай да бъде твърда и да не се отклонява нито наляво, нито надясно. Господи, благослови ни, помилвай ни с нас и в нас остани, в домовете ни остани. Отвори сега врати пред Стилиан, пред Николай, пред Кирил, да могат да си намерят работа и да се устроят. Бъди с тях и ръководи ги. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти. Сега желаем и всички заедно да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е стало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Духа Света, Господа, Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме
и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята Вселенска и Апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така. Илиана, ела, ела. Ела да тук. Добре. Така. Брат Валерия, като спомена, то по-скоро е като шубъра на дървата с такава стяга. И между челюстите на една ос се върти една сфера, ама не мога да разбера глобуса ли е, защото се върти бързо и все едно покрито с, като със слабо на тази стяга. Бързо се върти между челюстите на тази стяга. Е така една стяга, дърводелска, не знаеш, две стяга. И тук глобус се върти бърже. Сфера, ама не може да бъде глобус ли коя, защото като се слагам около мен. Да не те върти нещо, да се върти все едно и също нещо. Добре, си че идва края на света, че аз не съм готов. После съдния ден идва, аз не съм готов. И са постоянно на притеснение. Идва съдния ден и той не е готов. Кое? Идва съдния ден, а той не е готов. А той не е готов. Това е върти се. Ти ли си готов? А другото е, че ме е страх да не съм популил святия друг. Това е което другото не е готов. Ами аз една вечер имах две видения. За една си страх, както си стоя, пада една ръка и почнае така да я върти. А другото беше на един барабан, както въртат чевермели, си казват това. Нали? Чевермена. Слагат прасето или овцата и почват да въртат. И тя е вързана на такъв барабан и така я въртат. И това е Йонка. Молете си за Йонка, вързана и там я върти дявола в това барабан. Той мен ме въртат така. Вкъщи и мен ме въртат така. И теб ли те въртат? Господи, да ги спаси тия. Домашните ли? Имаш две болни дъщери. Мисля, че няма да ти върти. Искам да прославя Бога. Значи миналия понеделник след службата, ние двамата с Ясен, тръгнахме и се качихме на рейс 76. Рейса 76 преди нашия в 8 часа и 20 минути е бил обстрелван с въздушни пушки, с щупени две от таклата. Но слава Богу, никой не е пострадал. Нашия рейс беше следващия. Благодаря много на Бога, че ни е западил. И е западил всички останали. А тия, които са стреляли, да си получат да служат. А казаха там, че един таксиметров... Да се покаят преди всичко. Какво сега? Един таксиметров шофор и един такъв гражданин се бегвали там и един я го изпреварил. Ама не разбрах кой е от двамата. И он е вади пистол и ти казаха, че е такъв... как се казва? Сигнален. Сигнален. И е стрелял по него, му е пръснал стъклото. Ама то е много опасно нещо. Сигналният пистолет, то е ракета вътре. Те пас уверят, те са ги хванали, те са двама младежи. По 17-18 години и са ги хванали да бягат. Хванали се го. Ама чак няма да го хванат. Ама внимавайте, защото виж какви ненормални ци има. Затова, че го е изпреварил, вади пистолета и... И мой да го гърба. Той е стрелял по него, обаче му уча автобуса. Въпросът е, че въздушните пушки са на свободна продажба, не са имали никакви документи, нито изпити, нито изпити. А въздушните пушки могат да убиват ме. Може, трепат. Така, за тези, които търсят работа и квартира, в какво повярват, това и ще получат.
Ако повярвате двамата, че ще намерите работа, ще я намерите. Ако отивате като Плавен Миличкия, отива в Франция и вика, дано, дано да нема работа. Отишъл там и те му казали, а, назначихме си и друг човек и той, е, слава на Бога, и се връща в България. За Роберт Църство му небесно, една вдигната секира. Ето отклонението, Словото Божие, ние го говорихме там за... А праведният чрез вярата си ще бъде жив. Той човек беше болен от цироза, знаете, лечебния дроб. Бог го изцери. Минаха 4, той идваше на Болина Ливада. Напълня, стана 100 кг. И сега е почнал да пие. И, оп, Ставри от доктор Лом. Ставри, бюргер. На краката, искат да му режат краката. Аз отидах в трета градска, той реве като дете. Господи, най-грешни, най-големия грешник, мисля, че сега ще ми режат краката. Обаче, отложих операцията, молихме се за него. Той се оправи и на племенника си, на сватбата игра хора и ръченици. Той и след 4-5 години казва на Янко Вирчев. Янко му каза, Ставри, и помниш ли къде беше тръгнал, колко беше Господ и цари? Какво? Ти да не си извънземен. Мен Бог не ме е изцарил. На другия ден болестта се връща. Това го говорим за да... Какви са тия хора? Абе, какви са тия хора? 10 години, Савка Шипко, 10 години от изцарението. Лекарите беха казали, остават и 4-5 дни живот. Тя нема бял дроб. Отиваме в дома и молиме се, сега ще пробва, тая ще пита Поли Каза на Добри Джуров дъщеря му, дали там са живяли и да провери дали това дето говори истина. И тя ни покани с сестра ми, 10 години от изцерението. И казва, лекарите от правителствената болница ме срещат и казва, клата с глави, еми стават и чудеса. Стават и чудеса. Дори те се съгласи. Стават и чудеса. И изпращани на вратата и вече на площадката. Впрочем, аз никога не съм била болна от рак. И аз си написах. И сестра ми казва, сега кое е верно? Това, че е изцелена от рак, нали, черпини тук, капе и такива някакъв текст, е ли това, което каза на вратата си? Е, не може двете да са верни. И само след 2-3 дни, те имат такива домашни, не прислужнички, ми помощнички се казват, нейната домашна помощничка се обажда и казва, брат Петре, моля ви се на Болина Ливада, молете се за Савка Шипкова, защото рака се е върнал. Разбирате ли, че рака е демон? Кога се върна? Когато тя се отрече от това. Вместо да прослави Бога, тя го прославяше, нали? И след това се отрича. И в събота идва сестра ми, там, на Болина Ливада, и аз казвам, брати и сестри, да се молиме, ето Савка Шипкова, Господ е изцелил от рак на белия дроб. 10 години беше здрава, сега пак се е върнал рака. Сестра ми вика, късно е, въщеска си е заминал. Ама толкова бързо я унищожил. Не може. За какво се е случило? Там в Римляните казва апостол. Защо се е случило така с тия хора? Защото като повярваха в Бога, те не го прославиха като Бог. А несмисленото им сърце се разврати. Несмисленото им сърце. И вместо да прославят Бога, се отрекоха от Него. И след това се връщат шамари. Жалко е сега за Роберт, хубаво, че на 51-2 години е сега. Днеска е починал, Розалин. А майката, вика, е се сипала. Добре, кава. А той Роберт идва да свидетелства, че... Ама той свидетелства там.
Боли, боли на ливада идва. И каза, че един левен такъв, строен, снажен, хубав мъж. Жалко. Защото си мислят хората, бе, алкохола, малко по малко, нали? Малко ще пи, още малко, още малко. И... Така, за управителя, който продава развалени храни горкомо. Наистина горкомо, да тровиш хората. Обаче правят го. А, този ветеринар ли е лекар? Долу в Камарци, разпътувахме във влака с него и той ми разказа, че минал е през пазара и видял, че продават на едно место трупно месо. Трупното месо е жълто. Кръвта е, там се е превърнала в лимфа. Нали? За брат и той вика. Чувам военен марш като на парад. За кой? Брат, стекни се като за парад. За Доротея виждам една каляска бяла с два впрегнати бели кони отпред. Ей, не знам това, че... Как го толкуват? С каляската ще бъде като принцеса. Принцесите ги водят. Ама тя принцеса, ако вярва Бога, те са принцеси. И затова другите не годуват срещу те. Тя вярва, тя с нощта се е молила цяла вечер. Казва, че се е молила. И вика, ето днес с изпитание. И викам ти, що не призова Бог да ти да бъде с тебе, да те защити. Да, вика ми не се сети. А то е твое изпитание си го има. Да, да се сети, да се научи. Ами търпение, казвай, Панчо. Така за Владимир, където се молихме, един щангист вдига тежести. Абе, Владо, не може нещо да се занимаваш със спорт. А? С някакъв спорт да се занимаваш. Футбол, штанги. Тренирам, дигам штанги и продавам нещата. Тренирам и ги продавам. Нищо да е. Е, нищо да е, пак може да ги купи. Дава се видение, че дигаш штанги. Той те вижда, че дигаш штанги. Ама как го разбираш ти? Не със спорт да занимаваш, да се отклоняваш вниманието. Да се занимаваш с нещо. Да не мислите да не бива. Да, мисълта ти да се отклони, да футболище, да гимнастика ли, нещо да се занимаваш. Защото като седнеш така и седиш и той почва да те върти. А молитвата към Господ отклонява... Но не с компютри с телевизия, за да... Да, да, ама... Нещо, което е на сърцете. Така, за сънародниците в чужбина виждам един комбайн, който събира зърното от озряла нива. Дай Боже тия хора да станат комбайнери на Божията нива. За брат Васил на Цветанка виждам много интересно видение. Има един спорт бобслей, зимен спорт. Значи вижда мулия на бобслея и вътре шейната се движи с голяма скорост. Не е добре това. Стезание по бобслея. Пързаря се. Дяволът го пързаря. Друг, има ли нещо? Ако иска някой да каже, да свидетелства нещо. Ако не, да завършваме. Избързахте ли? Не. Казват малко. А? Казват някой малко. Ти малко си избрал. Брат Христо, не се молихме за време. Брат Петре, нещо ме стегаше. Тая зима нещо ме стегаше, не мога да го предложа, не знам защо. А други зими сме се молили и чудна работа. Да. Се помоли как да Господ да покаже милост за сирома. Какво те стегаш? Не сме се ни молили както трябва за време, за сиромаси тия, това е по-стойно. Това време не е чак толкова. Но зимата си е хубава зима, просто че не сме подготвени за нея. А тя си е нормална зима. Не викаш, че в Сибир пада до минус 40. И 50. Да, и 50. Минус
25-30 температурата, по която в коми се работи в гората. А, като да. Тракторът дръпне дървото, всички коли, като стъпло падат. Долните няма нужда го каста. Няма да ги каста. Но като няма вятър, може да се работи. 25 градуса не е много. И за това ли брат Христо казват? Ако няма вятър... На някои строежи викат, а тия дървета са от коми. Те са сухи, нямат вътре смола. Нямат смола. Но са дървета. От царско време има закон, цара. При минус 40 и 0 градуса и 0 метра в секунда вятър се спира всяка работа на вънка. Русия, от царско време, император. При минус 35 5 метра в секунда пак се спира. Е така в таблица. Да. Обаче партийна секретар при нас каза не. Това е за тях. Горат. Да, цара го е казал. И изкара горат. А там стоманата при минус 40 чупи обикновено стоманата като стъкло. Българи? Българи, партиен секретар в коми. Партиен секретар няма значение дали е българи, все едно. Дали е китайски? Все едно. Все се партиен. Един език си го. Господи ги помил. Дай Боже да се спаси душата. Да се изправи и да завърши. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и църквата му на това място, на църквата на Господ Исус Христос в България и по целия свят от сега и до века. Амин.